Това е нашата пееща и светеща елха. Тя има много мелодии различни. Долу ще чакаме дядо Коледа да остави подаръците. Кри се подредил и чака с нетърпение дядо Коледа. Знаеш ли днес какво сънува? Точно исках това да беше истина. Точно това да ти исках беше по тълхата. Ето днеска е сънувал Крис, това което е искал е било по тълхата, ама явно го няма, не го е сложил още дядо Коледа. Но сигурно ще го донесе и ще го сложи. Да, да беше истината, ясно. Ето има най-различни, интересни и хубави мелодии. Това е много отсиде, може да го контролира, а? Да те като е на пее синхрон с дядо Коледа. Ето го и дядо Коледа. Елхата свири, дядо Коледа пее и танцува. Ето една хубава мелодия, последна за днеска.